там били. Кой вика тъй, бе? Не, аз съм много базикам, бе. Успях да върна камерата. Добре дошли на днескашния влог. Пак сме на Царевци. Силната група. Да, така да покажем аверите, так му пристигнахме. Ще направим един хубав влог с спомен. Ето ни е къщичката, розите. Страхотно. Тук ще се цъка футболче по-късно. Имаме и джампър. На това как му викаха, бе? Трамплин ли? Батут. Красивата къща на Кося. Да. 12 и 20 още. Чакай там да криете под маста. Да не завижда. Добър ден. Добър ден, батко. Аз мисля, те са много. Страхотни рози. Ще има включвания. Так му пристигнахме, малко да се понастаним, да охладим биричките. Тази вечер е ден на детето и финал на Шампионска лига. Борусия Дортмунд срещу Реал Мадрид. От 10 часа се гледа матча. Разходка не знам дали ще правим, ще видим, ще преценим по време на движение. 2.24 откриване! Здраве! Добре дошли, момчета, живи, здрави всички, така дълги години. 156 години без празниците. Как 156 години? Без празници. Без празниците. Първа хубава биричка. Пелника е джипе. Ама, той взехте ли, бе? За автомобила, какво ще да кажеш? Колата ми е автоматик, но има 3 педала. Газ, спирачка и яд. Един и аз. Скъпи приятели, опънахме... Столовите да вземем да седим. Да. Чега, кой ще си повече? Да, сядай. Аз ще донеса шезлонга. Аз ще лягам. Шезлонга. И един оранжев. Един оранжев. Той къде е, я? Милчката поем чаршафа е опасно да лягаме там. Няма да ни е лошо, да ви кажа. Особено ако сме 3-4 дена заедно. Един уикенд, един някой уикенд. мой клиент интензивно тук. Един уикенд ще отим. Петък, сълта вечер. Да, бе, много ще ни е добре. Никъде няма да отиваме. Не, за голямо ще видим как ще Какво ще рече голямо, брато? Всеки да се нагоди. Голямо какво е сега уикенд? Какво? Еми, поне 3-4 Уикенд е- вечери. За една нощувка струва ли се до Созопол да отиш, например? Не до Созопол, бе. Няма нужда, първо трябва Някъде да наблизо, бъде бе. някъде До на езерец севера. елати петък сълта, ако? Къде? До езерец. Да. Колко далече, бе? 2 часа и половина. 2 часа, ама 200 км. Като спреш във Варна, хапнеш, пинеш. Пише он кафе, ама. Лято трябва да направим едно моренце, да. Няма за да Ние с децата за малко ще сме, ама пак добре ще стане. Колко деца имаш ти? С Ая? Тие, бе, нали? Всичките имат деца. Косио? На трима сме. Верно ли, бе? Като ли инката? Да чакаме инката, ако искат да ни пием децата. Да. Да чакаме до 8 дни. Той да направи салата. Да. Може. Да му покажем за кого водиш тук да ни пием. Регулири момичето. Ще кажа тук някакви перверзни наркомани. Нека да го правят. видим, може да Върви като малката. Шибри Тя е дом така в дом. момента. Тя е така върви. Върви ли тя? Да. Ами като я държиме лекичко е така прохожда. Лека, шибри дом дом. Тя сега ще ти липва един ден. Спортист ще спуката.
Аз стоях да направиш, ще повърна. Чакаме на гърба си. Е така. Дай да той изпукаме се. Той няма право. Не бе, няма фитнес, само вкъщи с нея. Тренировките. Цак, цак. То от нас някой да изпука. Вече знае, мама като каже, айде качи се върху тати, так, лека по лека идва, качва се. Е така застава и Бобо малко я придържа само, нали? И аз си тренкам, обаче тежко ми става, 9 кг е вече. Ще знаеш. По-малко, да. Една тубичка такова. Като съм изпил една-две бири. Той стомаха тежи отгоре, тежи се ева, Абе, и ти ли си трябва да пиш, мая? I like her legs up like chopsticks. Luxury in my optics. Your ex-man was the opulence. I'm validated with pop shit. My profile, 100 miles. I got a bad habit with bad habits. точно има Да, трябва много информация за 20 минути, много информация. За гол и за борбата ми разсега. Гол за направо. Миши с земята. Ето е правда много работа. След казах, мамата играй, май. Ама не те вече ще чупиш. Няма. И ето ги момчетата, тази вечер финала на Шампионска лига на Дуспички останаха. Трябва да вкарат топката Дай да си веднъж да пробваме. от воле, от въздуха трябва да влезе. Не може с търкаляне, без никакви други процедурки. Ето Кристиано пак избухва. Едни от най-добрите играчи на Североизточна България. Двамата Серхан и Ибрахим. Играли в селски дивизии, 5-6 дивизия, Макриопол, Преславски Ремък. Ау, видя. Не можа да го хвана, завърти пак. Ето Ибрахим Ибраимов, гол. Не можа. Отиди към акациите. Моментът му форма е леко спаднала, но почти. Ще успея. За камерата за Елмо. Да. Специално, виж, за европейското. Кмета на Брюксел. Добре. Още 3-4 опита. Салата готова ли? Да. Давай снимай водката сега. Цак. Да. Къде си, Елмо? Ето ме, идвам. Ето ти е. Благодаря ти, изплакна ли я? Тя майта се от... Чакай, по-хубаво ще донеса. То си какво? Какво каза, че? Да вземем да ударим по едно вече. То той май кално, бе. Изпъхни го, бе. Мале, мазне. Аре, бе, кално. Кално е, човек. Ау. Той наистина е много хубаво. Наистина е много. Не, ядах, нали, така. Нали, и телешките бяха хубави, съгласен съм, обаче те са После пак уникални. ще минем на тях и пак на тях. Да, те са уникални просто. Бах ти вкуса. Примерно минем на фаржолите. Що за фаржолите? Брат, си легна. Да, бе. Горе е. Да, бе. Не, ще се излезе. Рано сутрин. Good morning. 2-0 за Реал Мадрид победиха с нощи. Да.
Оправяме багажа и се ориентираме. Намерих я. Какво правите? Тренери но намери, къде Камерата я намерих. Скрил съм я в колата. те ще открадне. Ще го е българ. Антиклептомания. Да. Полиция не антиклептомания. Оправяме багажа и тръгваме, скъпи приятели. Този път влога ще е кратък. Почнаха да напръскат. Почна пак сме.